Здравейте! Ако искате да помогнете на мен канала ми, посетете сайта на gplay.bg, откъдето може да закупите части за компютрите си, изгубени компютри, мишки, клавиатури, столове, камери и още много други на супер изгодни цени. А ето и как всъщност помагате на мен и канала ми. След като сте си избрали даден продукт, отивате на поръчка и в полето код за отстъпка вписвате код PENEF, който автоматично ви сваля 5% от стоеността на продуктите, които сте избрали. Благодаря на всички, които сте използвали моя код, а сега приятно гледане! Какво става, хора? Аз съм Мартин Пенев, това до мен е Левака. Може да го знаете, може да не го знаете, по-скоро си по-изявен в стриминга, отколкото в Да. видеята. Така че да, днес за първи път ми гостува и решихме да направим някое видео, което ще е общо. Това видео ще бъде много интересно. Наистина ще бъде много интересно. По план трябваше да качим едно видео с Иван Арабаджиев, но малко излязаха нещата от контрол Да. и ще го продължим някой друг път. Това видео ще го качим друг път. Сега ще бъде с Левака, а видеото, което ще направим сега е реално fuck, marry, kill, което Да. е, да, малко звучи грубо, но да. Реално ще си казваме по три известни личности, мъже или жени, всъщност може. Ако реша, че си гей, ще кажа мъже, така. Общо взето, да. И че трябва Левака и аз да избираме, разбира се, с коя ще преспим, за коя ще се оженим и Кое ще реално коя ще убием? убием, точно Да. така, да. Като сме решили, за да е още по-интересно, да са личностите изцяло от България, за да може Да. наистина евентуално да има тръпка деца, вика, някой ден може да ги видиш, те може да си гледали видеото и да гледате и така лекичко, нали? Моля. Нещо подобно, да, моля ти какво каза. И да, нека да Общо започваме. взето. Левака започва първи, след това съм аз и така ще се редуваме. Давай, Лева, кои са първите три личности? Преслава, Галена и... Аселе. И Джена. Преслава, Галена и Джена. Да. Между другото, това са три големи имена и трите са ми... Брат, да я знам, готини са и трите, ама... Добре, виж сега. Преслава има дете и Галена има дете, нали? Джена мисля, Да. че няма. Е, Галена има една песен, която е Моромо. Да. Ето, това е за детето и реално. Преслава със сигурност има дете. Е, Той кой мисля, наскоро че има дете. дете да правиш? Няма, да я знам, да се ожениш за жена с дете е малко, не е много приятно, не знам. Да. По-добре да се знаеш, че е твое, нали така? Добре, ще се оженя за Джена. Ще... Бе, брат, не мога да... Трябва да убия една от двете. Добре, ами реално ще трябва да... Ще преспя с Преслава, защото повече ме кефи, ще трябва да убия и Галена. Макар че е супер яка и тя. В смисъл, какво да Еми направя? да, така Щом сме почнали с поп-фолка, моите три са също от този бранш, от тази среда. И са всъщност и трите при Галин, Симона, Десита и Лидия. Ти ми даде по-старичките, аз ти давам Брата, по-младите. Така че... Симона, Десита... И Лидия. Внимай, защото Десито като цяло може да гледа Значи това Симона... видео. Да. Помисли, Симона добре. имаше песен, която беше тя гол, нали? Еми, то не е Да, точно то това, беше да. закритата подкаст. Да, какво значение има това? Не, просто... Десита... Тя на кука, между другото. Десите е 0-1, ако не се лъжа. И Лидия, човек, они ден бяха 0-1, двама. 0-2, най-много деца. Много лош човек. Сега... Давай, нямаш време да мислиш толкова много. По-бързичко ми трябва отговор. Значи, Симона бих преспал с... Ще спиш с Симона? Да, май. Ще спиш с Симона, добре. И... Кой убиваш, за кой се жениш? Май ще се взема за десета, човек. Добре, Защото... ти си избираш. Нещо, Лидия... Добре, значи жениш се за Десита и убиваме Лидия, така ли? Да. Еми, какво си Че, решил човек... такова? Не, че нещо, ама... Напишете долу в коментарите реално, Но... вие какво Пак е бихте добре. избрали, да, вие какво бихте избрали Да. от това трио, как бихте ги подредили, защото ми е много интересно да Това е знам. много скандално. Не знам ти как би ги А, подредил ти. не, А, без видя ли? такива. А? Аз се договорих на моите сега вече въпрос на Да. нова тройка, която ми дадеш. Айде да ти чуем следващата тройка, какво ще ми дадеш? Емилия, Тедя Александрова Така. и чай сега, как се каже, та са... Малката. Емилия, дедито и малката. Да. А, шиш. Само мисля, че знам кое ще убиеш, Емилия, Теди и малката. Добре, брат. Значи, слушай сега. Тедито ще трябва да убия. Знаеш ли защо? Ох. Виждал ли си снимките преди операциите на Тедито? Няма. Еми не е била от най-красивите. По принцип не обичам да съдя хората по красота, защото тя е, сигурен съм, че е много готин характер на момичето.
Си, прави много яки, прави много яки песни, наистина много, много брутални песни, за, които, за което е било наистина. Просто не е била от най-красивите мадами и може би заради това, защото да я знам. Съм, ти можеш да си направиш пластични операции, можеш да си, ти лично за себе си да изглеждаш добре и за останалите, но генът ти се предава. Тоест, независимо дали сега си красив, както си изглеждал, братле, така ще си такъв ти е гена, в смисълта. Ако си бил, ако си бил грозничък, ще си преядеш гена на грозничък. Да. Затова убивам тедито, ще се оженя за... Е, сега така малко малката и... Е, братле, ще се оженя за малката, защото тя е млада, реално, а пък Емилия ще преспъсне, какво? Не е толкова бетално, нали? Мисля, че всеки би направил нещо подобно. Да, не знам, но това е много, много субективно. В смисъл, всеки трябва сам за себе си да каже, защото всеки има различно мислене. Моето мислене е такова. Аз мисля, че така биха поступили повечето хора. Mm-hmm. Не знам. Добре, сега мой ред. Така. Така, твоята тройка е... Битов ли си? Да, битов. Малко от нашите среди този път. Иха. Милвана, Диа Кали, която е систо, Сиана. Uh-huh. И... Последно, но не на последно място, виждава ли си Стефани, момичето, което стримва на CSGO, приятелката на Церкио, мисля, че знам, Стефито. Даже мисля, че е свой фана от компилациите ми. Да, възможно. Така, трите. Ау, топът е много лично, защото и трите ще гледате, сигурен съм. Не. Така че сега ли е мака... И трите ще ме извинявате, нали, за това да кажа. Значи Акали... Да, Бруванчето, приятелката на Тигара. Да. И Стефито. Добре, тъй като Милвана, зели си, бе. Милвана, нали, ходи с Тайгъра. Така. Това, че мисля, че ще трябва да я убием сестра. Ще трябва да убиеш Милвана? Не, чакай. Не знам. Стой го измисля. Вие си мислите, не знам. Добре, тук ме вкара в тъча. Много тежко ме вкара. Добре, аз едното момиче буквално, в смисъл, виждал съм и така, ма... Без оправдание, просто ми казваш. Не, не ме интересува. Тук не да даваш долу ти, да не даваш. Защото аз, човек е така, съм е забелязал, че стримва в Twitch, ама не сме гледа продължително за това, че май ще убия. Кой? Стефито? Да, май. Добре, убиваме Стефито и след това? Нищо лично, нали? Не, Стефито е мега малячка, тя се го знае, не вярвам се обиди, така и? Давай. Защото просто не е познат. Така, и бих. Преспал с... С? Акалито май. С Сиана? Да. А ще поклати глава, докато го казваш такъв. Защото се замисля, човек. Добре, и за Милвана се жениш, така. Да. Добре, значи... Тигре! Бреде, не знам, аз нямам нищо общо. Само избирам аз на него три. Да видим. Избрали ги също? Да, избрал съм ги. Тиктокърки. А, ще правим тикток танци, добре. Е, сега да го видим. Значи едната е Ивана, другата е... Тази Ивана, дето смисъл деца? Да. Ага. Не знам дали знаеш една Кити от Варна. Кити, не. Да. А, Кити. С... Роса коса. Кити, не, не. Покажи ми, а не? Е, таз. Да, да, да. Да, покажи ли? Ми... А, Кити, знам я, да. Добре, и... окей. И... Алекс. Алексчето умира. Извинявам се за което, но е твърде малка. Кити не знам на колко е, но Алексчето е... Алексчето е... Кой? Да, Кити. Уй. Добре. Не, направо полиция е паркирал, само трябва да тръгнат. Добре, въпреки всичко, Алексчето ми изглежда много малка. В смисъл, изглеждам още като детенца. Пък аз бъдах много лесни. Затова Алексчето си отива. Оттам нататък вече няма голямо значение. Може би... Брат, то незаконно ли е да се... Смисъл, тя има ли... Смисъл, чак сега, ако е 0-5, тя и няма 18, тя няма право реално май да се жени, нали така? Няма, да. Еми, то значи аз не мога технически да се оженя. Аз няма технически... Ма чак сега, тя и Ивана няма 18. Да. Ивана... Да, ма Ивана ще ги прави скоро. По-голяма. Добре, иначе за Ивана се женим, Кичето евентуално ще... То пак съм за това. Какво значение има? То няма никакво значение. Добре, не върваме, така ги оставяме. Да. Да. Смятам, че това е най-адекватното обяснение. За Алексчето пак ви казвам, за мене, аз съм и виждал няколко тиктокчета, просто ми изглежда още като много малко детенце. В смисъл, не, аз не мога да си представя да имам каквото и да било. Да, но не мога да си представя да имам вземане на нас. Тя още не е влязла дори в средата на жените, ако мога така да го обясня, да почне сега да са конци, да се прави, да са такова. В смисъл, тя още се изглежда като характер на така детенце. Добре, готов ли си? И аз ти измислих твоята тройка и пак ще има част от тях, ще бъде.
тиктокърки. Добре. Защото в тикток средите има повече просто момичета в България, отколкото в другите. Така, слушаш ли сега внимателно? Слушам. Значи, започваме с... Аре, няма да почваме с тиктокърката, ще почнем с ютубърката, която ще е Изабел. Изабел, знаеш коя е? Да, знам. Симпатично момиче, готино момиче ти давам. Добре. Аз между другото с Изабел не се познавам лично, с много от ютубърите наистина се познавам лично, персонално. Да. С нея никога не съм се виждал, няма света. Възможно, колкото знаме, учваме, това няма значение. Така, Изабел, сега започваме. Линшо и Елекса. Елекса. Да. Та втората не е за жълтина. Линшо не я знаеш? Не я знам. Знаеш, не. Просто, трябва да ти... Линшо. Чакай. А, чакай, май сити. Само да бе. Сещаш ли се кое? Ще ме извинява. Какво е? Ще ме извиня. Леле. Това прозвуча грубо между другото, не знам, левак. Не, съм, не искам никой го приема така. Казвай. Не искам, не искам, давай, казвай. Значи ще трябва да убием нея, значи. Линшо, да. Значи ще трябва да убием нея, значи. Добре, Линшо умира. И кой ме каза? Изабел. Изабел и Елекса. Елекса знаеш коя е? Е, да, да, да. Така. Значи... Та на кулка е Елекса. Трябва какво значение има? Давай. На близко години. В смисъл и Изабел и Елекса сигурно са на близки години. Не са на толкова голяма разлика. Значи бих приспал с Изабел. И би се оженил за Елекса. Да. Добре, окей, така. Мисля, че е най-файн така. Добре, така го оставяме. Аз пак казвам, за втори път, но все пак много ми е интересно вие как бихте ги подредили. Така че напишете на всички тройки, които сме си дали, вие как бихте направили. Да. Долу в коментарите, да, много ми е интересно. Сега е твой ред. Да, е да ви. Добре, да чуем моята тройка сега. Казвай. Така, Деслава. Деслава. София Маринова. И... Стига, ара, тази се. И Мария. Пак от по-фолк средите. Да. Братле, Софи Маринова. Чех се, Деслава, Софито и Мария. Да. Мара отварачката, за нея става въпрос, нали? Да. Добре. Виж сега. Софито ще трябва да се тръгне, защото тя е много стара вече. Да, тя е малко. Но иначе е легенда. Това е просто един човек, който... Няма как да се забрави. Просто уникална, наистина. Така че убиваме Софка. Спим с... Мария ми се вижда много кофти характер, затова не искам. От това, което съм виждал, затова не искам да се женя за нея, затова ще убиеш се жена за действо, брат. Действо е мега маниачка. Сигурен съм това, аз дори съм и ходил на участие, изглежда супер лице, да. Така че, а моите гледам, че лесно ги избирам, неговите като му ги дам се. Той сега ще ви спокоен, момчета и момчета не са тръжи. Аз се сега съм ти избрал. Няма проблем. Това ще е последната тройка, която ще дадем и реално аз ще дам на левака. Сега почти никой от тея съм сигурен, че няма да ги знаеш като тиктокърки, затова ще съм може да ти ги, така да ти ги покажа. Така, първото момиче, което ще ти дам като тя е тиктокърка, вече казахме, има така стабилни последователи, не знам точно колко са, но прави готини неща. Е Симона Калуянова, не знам дали знаеш коя е. Знаеш коя е? Ако ти я покажа, ще се сетиш. Добре, не знам, не мога да сетя. Добре. Това е момичето. Не знам дали си, дали си го виждала. Симона виждала ли си я? Да, излизаме. Нали? Да, тя прави, тя прави такива готини видеа в TikTok. Да. Нали? Знаеш за коя става въпрос. Сидикс. Така, едната е Симона. Втората е това момиче, което между другото уникално много прилича на приятелката ми, не знаем защо. В смисъл, аз поне така мисля, не знам, Велина мяза, брат, де я знам, мяза приятелката ми, няма да те лъжа, мяза си човек, не знам, смисъл, мяза си. Велина е другото момиче, именно Велина Спасова. И трета, но не на последно място е Стела, с която правих стримове на ОМЕ, сещаш ли са? Сещаш ли са? Да. Добре, това са ти трите, Стела Атанасова, не? Коя... Какво я правиш? Това ми е въпроса към тебе, братлет. Аз се бе. Слушам. Значи... Симона, Велина и Стела, нали така? Да, а тя... Дето беше с предизвикателството, така ли? Да, Стела. Сещаш ли се? Ау, да. Мога ти я покажа, ако искаш, не е проблем. Седих се с полко. И това е много интересно. Аз ти давам само някакви готини, а? Значи... Второто момиче... Велина? Велина. Която прилича на приятелката ми. Да. Кво знае? Убиваме ли? Не, чай се.
То как ги реди, се едно ще кажеш, че са пред него и само трябва да ги разпределя коя на къде отива, брат. Ай, не, не така, бе, брат. Добре. Така? Добре. Ние май ще убием днес. Коя? Велина? Да. Добре, убиваме Велина и след това какво става? Ми ще преспим с... С? С Симона или с Стела? Да, Стела и... С Стела. Съжалим за Симона. За Симона. Това да. Ти е окончателно свърши. Да. Да. Защото тя беше... Добре, хубав отговор, даде. Аз пак ви казвам, трети път напишете вие как ще ги наредите. Да. Най-интересният отговор, между другото, който смятаме, че е най-близък до нашето мнение, ще бъде пиннат и означен със сърце, така че да. Аз наистина искам да ви благодаря изключително много на всички, които гледахте това видео. Ако ви е харесало, не забравяйте да оставите по един лайк. Не забравяйте да се абонирате, много близо сме до 50 000, именно 300 абонати ни остават до 50 000, така че натискаме. Да, още веднъж благодаря, ако искате може да помогнете на мен и канала ви, като посетите Gplay, използвате моя код PENEF. Благодаря на всички, които го правите, пратете ми снимки в Instagram, за да мога да ви слагам на сторите и прочее. Тагвайте мен и Gplay, всъщност когато се закупувате нещо с моя код. Това ще бъде всичко от днешното видео. Аз бях Мартин PENEF, това до мен беше Левака. Чао, чао и до следващия път, хора.